този момент, за да видя тази история. Мария Игнатова и Ненчо Балабанов. Здравейте. Искаш ли ти дам едно лище? Ти гласувахте ли здравейте и на двамата? Ами аз гласувах, но не си ги изядох. Не си ли ги изяде? Да. Може пък да ти решиш, че си гласувал по погрешен начин и сега да... Ма жената се объркала, бе. Случва се такова нещо. Не, само, много ми хареса и това. И глътнала само и само да не се зачете това, което е... Знаете ли на какво ми прилича това нещо? Има един такъв, една така история. Млад стажант хирург оперира по книга. И докато оперира с скалпела, той гледа къде трябва да... И казва 10 см надолу. 10 надясно и после 2 на... Ей, не бе, надясно, бе, надясно! Не, ме ми хареса, че е бягала. Ами аз искам да я срещна тази жена. Ако тя в момента гледа телевизия, да не се притеснява. Да заповяда. Няма да и броят бюлетината, тя вече е на друго място. Ще дадем право на отговор. Но да, но искаме да я чуем, да видим защо и по какъв начин се е развила гнева и в тази избирателна секция в Френската гимназия. Двамата успяхте ли да гласувате не, вече? Не, ще успял безпроблемно, много бързо. При мен не се сполучи точно така. Защо? Опашки ли? Щях да закъснея за тук. Имаше опашки, добре, да. Добре, че си дошла. После ще гласуваш. После да, ще продължа да опитвам. Имаше опашки, което би трябвало да е добър знак. Сега ясно е, че и мерките забавят процеса, но имаше много хора. Значи към 2 часа казват, че избирателната активност е по-ниска в сравнение с, ако не бъркам, 14%, в сравнение с миналите избори. Дано хората от тук нататък в неделния ден решат да упражнят правото си на глас, защото дано това елиминира всякакви други възможности вота ни да бъде по някакъв начин променен. Колкото по-активни сме, толкова по-добре. Ти успя. Успях, влязах, имах така наречения зелен коридор. Влязох, аз... Ма колко зелен беше? Много зелен. Нямаше никой. Зелен коридор с червен килим. Не, имаше хора, естествено, но в момента, в който аз влязох, веднага на секундата успях да го видяха, че Ненчо Балабанов, всички се отдръпнаха. Никой не видя, аз съм с маска. Аз съм с маска. Машината? Няма... А, не знам, мен ме познаха. Машината си работи всичко, излязоха си бележките, погледнах си баркодовете и си ги... Не ги изядох и ги пуснах в пътията. Сгъват се една по една. И се сгъват се на две, да. На две. Да. И аз успях да гласувам, аз имаше питах... голяма опашка вече. Само ги питах там дамите, викам, ама самия баркод, ако го сгъна, няма ли нещо, да не се повреди нещо баркода. Да. Те се смеят, като няма проблем, няма страшно. Може би жената за това си я изява. Експедитивно ли мина всичко, ти казваш да. Много бързо беше, много лесно беше, няма такива тъмни стаи и така нататък. Сега вие знаете, че сме ограничени, не може да ми кажете за кого сте гласували. Не като Кирил Петков тази сутрин, но... На езика ми е, разбираш, на езика. Да, а обаче може да ми кажете за какво гласувате, което е класическия журналистически въпрос днес. За какво? Ами, то е класическия журналистически въпрос, но е много хубав въпрос, защото аз не съм много сигурна, че всички хора си задават този въпрос и могат да си отговорят адекватно на този въпрос. На мен ми се струва, че за пръв път от много време насам, да не кажа от 10 ноември, насам има някакво реално разклащане на структурата. На системата. На системата и имаме шанс. И ако го изтървем този шанс сега, аз не вярвам, че ще имаме отново друг. Това е моето виждане и моето усещане. Абе, шансове ще има. Въпросът е, че... Сигурен ли си? Особено... Ами да. Ама ти винаги си... Аз съм оптимист. Аз съм реалист. Вие двамата наистина сте много интересна двойка, професионална, защото той е човека, който непрекъснато всичко го вижда по най-хубавия начин. Точно така. А ти? Аз го виждам такова, каквото реално, е. Да, реално. Тоест, тя е песимист. Не, факт е. Да, така се казва. Факт е, че наистина има, как да кажа, има разлика в тези избори и всеки трябва да направи абсолютно всичко възможно днес да упражни своето право на глас. И защото да не нещата яде... са различни. Той да си ги изяде, то вече е гласувано. Не знам, всъщност това е само за... Е, нали, после ще ги броят тия разписки. Еми да, ама нали, като са ужени, както казва, тя вече е гласувала, пък ще си изяла сега. Не знам, на мен ми се струва, че срока на може и така изтече. Безкраен грабеж не може да има. И не го казвам, аз историята го казва. Няма как да продължи, има край всичко това. Много ти каза, че ти звучи притеснително това, което се случва с гласуващите в Турция. На вас налагало ли ви се да гласувате в чужбина някога? Не, на мен не ми се е налагало. Не ми се е налагало. Докато снимахме сериала All Inclusive летния сезон, може би единствения път, в който съм пропускал да гласувам, защото много, може би, системата е малко така по-тромова и по-трудна. До морето не можаха да ни осигурят възможност да гласуваме. Но пък сега се коригираме, дано е за последно, да няма вече
да няма още едни избори, защото това струва страшно много пари на държавата. А хората от чужбина, българите, е похвално. Аз много се радвам, че отиват и гласуват, защото най-лесно е, като си в чужбина и ти си се устроил и си добре, да кажеш, аз съм тука, в България какво ще да става? И така, адмирации към всички, които си правят този труд, да следят какво се случва в България и съответно да упражнят своето право на глас. Но дай Боже да следят и тогава да упражняват, а не само да отидат да го упражнят. Прекъсвам ви, за кратко прекъсваме и след това още директни включвания и вашите коментари за изборите и за житейските избори. Благодарим на Руми Попова. Много ми хареса тая жена с 4. Четири е станала, но не бърза. Не е бърза. Сложи ли зелето преди да отидеш да гласуваш? Направих една туршийка, направих сладко от ягоди. И тогава... Не, ако трябва да сме честни, всеки път, когато звънях тази седмица на Ненчо Балабанов, за да го каня в изборното студио, да се оговаряме, ще дойде ли и кога ще дойде, той беше на фитнес. Ти според мен си се подготвил за този изборен ден. По особено цяла жесток седмица, начин. Да, по особено жесток начин, по 2 часа на ден. Не, ние с Ненчо сме олимпийската двойка в Господари на ефира. Да. Така, това между другото е точно така. Ти колко години спорт? 40. Какво? Какво? Кога каза? 40. Не си се спирала. Не съм спирала. Не съм поставила. Част от изборните интриги ще ги вкарвам в разговора. Може би сте видели, може би не. Кирил Петков вече е глобен заради това, че гласувайки, излизайки пред медиите, сподели и за кого, и за какво, и бюлетина брой и така нататък. Всички детайли си ги каза, заради което понася в момента отговорност. Вие какво мислите за това, че в изборния ден законите са такива в България? Трябва ли да се спазват, не трябва ли да се спазват? Струва ли ви се глупаво това, че човек не може да изрази своето мнение в деня на изборите? Ами може да се спекулира с това. Сега, такъв е закон, такива са правилата, трябва да се спазват и който ги е нарушил, нека си понесе последствията, който и да е той. Да. Днеска, докато си правих сутрешния туалет, ми хрумна една така сентенция, че единственото задължително нещо за нас в този живот е да дишаме. Единственото. Всичко друго е въпрос на избор. И като избираме едно или друго, ние си носим последствията за да, това. Да, така трябва да бъде. Дишането няма как. Родени сме с това, дишаме без значение искаме или не, но всичко останало можем го избираме. Можем и да изберем и да не дишаме. Не и тук имаме. Колко ще задържиш? 20 секунди? 30. Аз имах друго предвид. Но за всичко останало... Да, за всичко тя отива останало... към вакцинационната кампания, според мене. За всичко останало избираме дали да го направим или не. И се случва понякога неволно да направим тип агитация и ние както сме тук сега, ако тръгнем да разказвам, айде тя още не е гласувала, ама аз мога да изпусна нещо. Няма значение, нещо, аз бих могла да кажа за кого ще гласувам. Но правилата са правила. Да, действително. Хубаво и според мен даже ни трябва повече. Повече правила. Повече правила, които да спазваме. Защото да имаме правила, които не спазваме. Точно това е истината. Да за нас ние имаме тази народопсихология. Много е сладка Ева Янева. Чудесна е. Много се надявам да се върне в България и такива хора да има повече. Ти като спортистка с шоколада, прекалявала ли си или не? Със всичко съм прекалявала по отношение на храненето. Но не особено. Не особено. Нямам никакви проблеми да ям или да не ям шоколад. Кажете ми, какво се случва с вас? Ти беше в ролята на вокалиста на Depeche Mode. Направихте един жесток концерт. Много хубав концерт. Мария има нов проект, за който... Аз бях заек. Аз бях ламбада насред гората посред нощ. Как успя да го скриеш, браво. Между другото, ние снимахме с нея. В Маскирания певец, да. Да, Господари на Уеба снимахме преди това и по нищо не разбрах, че тя е там. Ти не знаеш, че тя е там. Не, наистина. Не си гледал предаването, затова не си знаел. Не съм знаел, че си там. Изобщо добре се криеш, браво. Почти като мене през първи сезон. И аз така. Беше ми много трудно да го скрия това нещо, защото особено за близките хора е адски трудно да... Ама наистина и на близките си не казвате, така ли? Не се казва, няма как. Не казва, да. Глобата е много голяма. Спазваме правила. Ема то като ти се говори.
Като се говори, ама... Плащаш глоба след това. Само цифрички в главата, като ти блесна. Така е, ще окей, ще си... А с Depeche Mode как мина? Depeche Mode беше страхотен трибют, изпяхме и песни ти беше на пив. Ти изглеждаше като вокалиста на Depeche Mode. Ами реших, че 2015-та все пак две капки вода, няма как да не направя максималното, да се доближим като усещане за нашата публика. Мария, само извинявай да ми кажа, че вървим към финала на разговора, понеже започваш нещо ново. Алекс Раева споменава в събудите. Аз нямам много какво да ви кажа за това, освен че ще бъде един подкаст, в който участваме господина до мен, Ненчо Балабанов, Алекс Раева. Ще си говорим за култура, за поп-култура. Всъщност събитието, че ние тримата сме заедно, което не знам доколко е голямо събитие, но добре ни се получава. По принцип исках да кажа, че господари на ефира е още едно нещо, в което работим заедно. Сега имаме епизод, който излиза в сряда с Ненчо след изборен, който ще бъде много интересен. И хората, които имат проблеми и не могат да се справят с институциите, да не забравят, че могат да продължават да ни сигнализират. Не сме там. Приключили, напротив. Да. Сега започваме. Много ви благодаря, приказни гости сте. Много ми беше приятно да започна този ден с един-два фала в включванията, но за сметка на това вие бяхте при мен така да се посмеем. Това са господарите, все пак. Това е против Орико. Да, това е против Орико. И сега следва...